Третия отличен студент на годината за отличен успех, трайни интереси и постижения в научно-изследователската дейност е Слави Георгиев. Празник. Бих искал да поздравя всички просветители, културни дейци. Например, в Япония единствените хора, които не са задължени да се поклонят на императора, това са учителите. Това е така, защото се смята, че без учители една общество не може да съществува. Аз напълно споделям това мнение. Също така бих искал да благодаря на моите учители и преподаватели, които са ми помагали и които ми помагат да се развивам и да израствам. Също така бих искал да благодаря на община Русе, която помага и подкрепя на студентите. Благодаря.